Добре, ще започнем с изложбата на Пеньо Иванов. Заповядай да кажеш няколко думи за твоите неща. Първо, може би малко за себе си и за първи път участваш в Джоли Фест. Да, за първи път съм в Джоли Фест. Да. Участвам с тези трите в дъното, алграфи и с унази линогравюра Десния гъл. И трите са вдъхновени от музика. Мога да кажа, триптиха е вдъхновен от три текста на Мейнард Джеймс Кинан. Не знам колко това знаят кой е, на Ту Перфектър Перфектър Вокала. Всяка картинка е отделна песен. И опитах се да вкарам тия впечатления, това, което ми е останало от постоянното слушане, анализ на текста и такива неща. Това е свързано и с текста, не само музиката. За мен да. Да. Това предполагам е малко лично, защото това интерпретацията си е за всеки индивидуална. Докато ги рисуваше, слушаш ли съответната музика? Много стобър, вече не ги харесвам тия песни. Добре, че картините не могат да говорят. Да. Смисъл, те говорят, но не за това. Доста. Добре, и Том Уейтс. Том Уейтс, да, кофе и цигарец. Да, от кафе и цигари, така както е. Да, малко като в образа. Той така иначе самия му образ във филма е доста Том Уейтски. Той май на три пъти се явява, само веднъж беше. Той е на две нужда. Да, в смисъл той е вътре само едно появяване. Да, една поява играе в други негови филма, но само звучава. И в Down by Law играе на Блендър. Да. Там е затворен. И да, вдъхновени са от различни песни от взето. Много дълго ще стане, ако ви обяснявам какво съм искал да кажа за всяка. Това, ако някой може да питам, после може да питам, но като цяло. Това е малко. Ами, добре, но така не, че след малко ще има пауза, ако имате някакви въпроси към Пеньо. Предполагам, че той ще се рада да ви говори. Обаче си спомня кафе и цигари, той говореше с Иги Поп, да, някакъв много абсурден разговор, както всички. Да, с Иги Поп бяха, сега се съща. Мидоне, благодаря ти. Също. Много се радваме, че си с нас.